Европейският съюз, Генерална дирекция Земеделие и развитие на селските райони на Европейската комисия, Агенция Стратегма и Професионална гимназия по селско, горско стопанство и туризъм Никола Вапцаров, град Чепеларе, представят Обща селско-стопанска политика за младите. Мандрите и квотите. Александър учи в Професионална гимназия по селско и горско стопанство и туризъм Никола Вапцаров в град Чепеларе. Въпреки че все още е в гимназията, той вече работи в една мандра в града. Сега Александър ще ни разкаже точно за какво става дума. За млечни продукти. Вече чао мил Чепеларе се казва. Работи, произвежда кашкавал масло и извара от екологично чисти, екологично чисти продукти. С чисто истинско мляко, няма никакви такива привеси, такива сухи млека и палмови масла. Ние сега ще правим затворен кръг на мандрата с ферма, горе-долу 200-300 крави. Ще се гледа тук в Гела, не знам дали сте чували за това село. Да. Там е много красиво, не знам дали сте ходили, Морсалския чай там. И там ще правим горе-долу за 200-300 крави ферма. Супер. И там, затворен кръг, само за кравите пари душа, за храна. Само това ще се плаща, иначе млекото ще не е без пари. Ти какво работиш там? Наскоро вземах шофьорска книжка и почна да карам бус, ходя долу по фермите в селата, скупувам млеко. Всичко отговаря си е български държавен стандарт. Всяка седмица, всеки ден се взимат проби за млекото. Всяка седмица се носят в региона, Смолян, за пак проби, смивки, такива води, всичко се изследва. Всичкото първа категория мандрата. Супер. Тук в България. Ти би ли искал да работиш това и за бъдеще? Ами да. Интересно ти? Интересно е. Аз съм повечето в бизнес, в смисъл складове, магазини, разкарваме продукта. И това ти е интересно? Ами да, защото обикаляш. Да. И си горд с продукта, който произвеждате? Горд съм това, защото истински много го търсят. Сега почнем да изнасяме за Гърция, за Турция. Сега за Македония ще почнем. Ако можеше да направиш нещо за развитието на мандрата, какво щеше да е то? Направя по-голяма, с още много по-добри продукти, например тушени, кашкавали, сирена, мерина, синьо сирене, такива различни. Какво? Синьо сирене в България? Много ясно. Аз чух за един ирландец, който получил пари от Европейския съюз, за да проучи пазара и започнал да прави ирландско сирене бри и дори чедър. Така ли? Аз пък знам, че в България има уникално зелено сирене с специален вид плесен, което се прави от млякото на определени местни породи кози. Та, Сашо, какво казваше? Взема няколко такива бивола, за биволско млеко също. То е много популярно. В България много малко го има. Действително, да. Може някои такива от овце да направим, например, млечни продукти. Като говорим за бъдещето и за млечния сектор, е редно да споменем въпроса с отпадането на млечните квоти в страните от Европейския съюз. Квотите са ограничения в количеството мляко, което се предлага на пазара в Съюза. В България квотната система е въведена за пръв път след присъединяването на страната към Европейския съюз през 2007 година. Решено е обаче квотите за мляко да се премахнат до 1 април 2015 година. Ето малко повече информация по този въпрос. Според приетите европейски документи, отпадането на млечните квоти ще се случи през 2015 година. До сега млечните квоти бяха една защитна мрежа, гарантираща минимални доходи на европейските млекопроизводители, на животновъдите също. Отпадането на млечните квоти означава до известна степен либерализиране на пазара, но това изисква да има много по-сериозна национална подкрепа, специално за млекопроизводителите, защото у нас този бранш продължава да бъде в криза. А ако погледнем начина, по който се усвояват парите по програмата за развитие на селските райони, именно в този бранш има много малко проекти. Отпадането на млечните квоти ще промени баланса на производство, което според мен, намалявайки европейската подкрепа, ще означава, че националната подкрепа за млекопроизводителите трябва да се увеличи.
Липсва един по-детайлен анализ какво ще се случи след 2015 година, защото в различните страни въпросът с млечните квоти по много различен начин се поставя, а междувременно той попада в рамките на една обща европейска политика, т.е. някъде има противоречие. Възможността, която е дадена в момента на държавите да избират между няколко схеми, включително тази за България с възможността за националния резерв, би трябвало според нас малко повече да питаме и млекопроизводителите, и млекопреработвателите, коя е схемата, която най-добре отговаря за интересите на България. Ow.